Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че стрим ще има чак във вторник, така че утре не очаквайте. Ако желаете да пазарувате с отстъпка в OZON.BG, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC. И освен това, имаме ново TikTok-че, така че ако желаете, може да го видите. А сега да видим какво ще открием днес. Пише друго. Аз я веря след контрол, проверявайки отговорите за джетбита. Гледай тук, гледай! Топувам един път, гледай какво пише! Не го има по сценари! Пише за Виктория Силстър! Къде пише за Виктория Силстър? Ей тук, гледай! Ама бей от тук! Пише друго! Когато открият едно и също, само че го пише по различен начин и се карат кой е правилният отговор, да. Аз си я верите след като изкараме 3 по математика. Тече какво ни обиха? 2012! Вау! Новата модификация! Оле-ле! Айде, Чочко! Айде, Вихаре! Давай, Вихаре! Стига толкова с без простоти нататъка. Между другото, кой ви е бил най-трудният предмет в училище? Да живееш с бойлер! Как да живееш с бойлер? Който пуфти, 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 пуфти и трака, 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 трака. Как да живееш с бойлер? Как да живееш с бойлер? Който мармори, мори, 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 студява водата. С него си поговори, прегърни го и сърцето му стопли. И той ще започне да топли, няма да надава вопли. Моля! Оф. Понякога думите са просто излишни. Това може би ще се превърне в официалният химн на бойлера. Да, да, само и това няма да направят. Грукият човек. Съболезнования. Пак ли ме караш да ревнувам, бе, нещастник? А! Това ли заслужих, бе? А ти къв парцал си, приятелка ми била. Успокой се, моля ти се. Чакай малко, всичко ще ти обясня. Какво ще ми обясняваш, бе? Той пиян ли? Не искам да говоря, бе. Не е ли такъв? Проси като казвам ти. И да не си дошъл у нас. Какво си викала, бе? Чурих се откъде ми е познато, а то било от съдби на кръстопът. Тук мъжа или играе роля, че е леко подпинал, или просто така си играе ролята, не знам. Ми викай. Не те е срам, лъжкиня си ти. Не. Кратскасица. Не те е срам. Не те е срам, лъжкиня си ти. Не. Кратскасица. Не те е срам. Не ми викай. Човека малко забрави българския за секунда. Знаеш ли гласто има, кокошко? Ето мъж. Знаеш ли гласто, мамо? Как и не рекохте? Кокошка, селото те я знаят, кокошка. Това е прякора, така ли? Така е прякора. Що? Що скача като кокошка? Дали? Налемиш, що от кокошка? Роби, роби, а вие как и отговорихте? Мърша. Мърша. В момента разглеждаме спор между кокошка и мърша, така ли? Ама е репортера нагъл. Ще го правя това нещо. Дали на какво е правила? Той е много забавен. Правила любов с него и направила дете. А! Аз съм, не съм света. Къде е правила любов? Ами по Николаевка ли беше? Къде беше? По Николаевка. В свини комплекса. И... Правила любов в свини комплекса. Не щупи ми вратата да влезе да ме би пи***. Майка ми споминава на майка. Снимката стои, аз съм снимала всичко. Чакай, как със снимка доказваш какво е казала? Интересно. Това при майка му, каза на мъжа ми нецензурни думи. Вари да е майка си. На мене ме нарича с нецензурни. Леле, леле, леле. И изведнъж дойде трета жена, дето... Какво стана? Някой разбра ли цялата ситуация? Ако може да ми обясни в коментарите, ще бъде много добре. Как две жени се обиждаха, изведнъж дойде трета, на която казвали, че мъже и нещо там, меди кво си. Две кренчки за зъби си вървали през гората и изведнъж гледат тералеш. Да. Бре, промърморила едната. Никога не съм знаела, че от тук минава автобуса. Сетихте ли се? Да, сетихме се! Сещинг! Две крачки за зъби си вървали през гората и изведнъж... Давай, смейте се да не го повтори! Къщи седен ям, само спа и пуша цигари и кафе. Те ли? Да. Вкарай някой стойка. Их, чакай да правиш. Вкарай да ви колегата, ако правиш. Чу, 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 чу,
Ти, ти ще литни же. Леко ще му удариш. Хай, чао. Давай, давай, ще някой. Хай, чао. Аре, бе. Аре, бе. Този пич трябва да го вкарат. Някой нова, някой нова. Да се бие. Товара, не ще дойде в портакал. Какво? На оранжево минах ми. И той отсреща на червено, като че ли колата летеше. Така отидах ми с колата на дясно ли, няма ли, дето не знам. И той се насна, вижте, какво стана, като автомат се удари. Оставете ме, ви казах. Оставете, моля ви. Оставете ме намира. Изгоряло всичко, всичко. Но няма пострадали хора? Няма. Няма, за съжаление. Няма, за съжаление. Всичко, всичко. Е, не! Е, поне осле съм си хубавец. Е? А! Е, това се случва и при мен. Си хубавец. Е? Парежеш и режеш и режеш. Що си нямам гадже също ти всяко момче, което ти пише. Парежеш, а! И режеш, ясно! И режеш и режеш и режеш. Властите в Австралия може да евтаназират гълъб, който е влязал незаконно в страната от Съединените щати. Жител на Мелбърн... Как пък незаконно влиза животно? И по етикета на крака е разбрал, че идва от американския щат Алабама. Гълъбът, наречен Джо, на новоизбрания президент Джо Байден, стана любимец в социалните мрежи, които се изпълниха с призиви той да бъде пощаден. Действащият пример обаче е категоричен. Човека му е смешно. Че сега ни предстоят много студени почивни дни. Защото само с най-топлите зимни дрехи. Благодарим ти. Останете с ПТВ. Когато си прехвърлят топката един на друг и на всеки му става все по-смешно обаче, случвало ли ви се такова нещо, защото на мен много често? Ще ви върна назад в годините, когато се е случил първият ви сексуален контакт с мъж. Аз даже не разбрах, че съм обезчестена. Какво сте? Не разбрах. Пак със същия мъж, да. Не знаех, аз не знаех. Не разбрахте ли какво се случва с тялото ви? Не. Ще ви върна назад в годините, когато се случи първият ви сексуален контакт. Интересно. С мъж. След две години заедно, днес е нашата втора годишнина и той ми каза, че не ме обича. Не съм ти казал, че не те обичам. А какво ми каза? Че не мога да ти купя RS5. А! Същото е! Голдигър! Жата, който се разме още един път, ще му пиша двойка. Аз опитвайки се да се владея. Между другото, от първи до седми клас са ме гонили само един път от час и то точно защото не спрях да се смея. Най-добрият ми приятел нещо ме разсмя и на мен ми беше толкова смешно, че просто не можех да се контролирам. И накрая ме изгониха точно последните 5 минути от часа. А верно ли е, че твоята приятелка ти вика Януари? Януари? Да. Що? Щото след теб има други 11. Ха! Смай, бе го тука! А верно ли е, че твоята приятелка ти вика Януари? Ляко си по-силно на полицайите. Чакай! Това на земята от него ли беше? Моля? Да! Той го изстреля като... Ужас! Ако водка беше добавена в CS... Питър, нахуй! That's cool! But there is a new beast on the streets. Oh. And its name is AVV. AVV? Not silence the weapon. This makes weapon louder. Това е с водка! Сука! Вместо да гасиш това водка! Абе, лей! That is fucking scary, man. You know what else is scary, my friend? This! Сука! Това беше човек направен от водки. 500 души! Още 500 души ви взимам с мен вънка да пипам лайна! Айде! 500 души! Още 500 души ви взимам с мен вънка да пипам лайна! Ето за това на малките деца не трябва да се дава достъп до интернет! Майка ми, от утре почваш диета! Мамата, аз станах като китайци. Аз ще ям 10 деня само рис
и зелена са, то ще ма фане разстройство, бе, братко. Аз лично не мога да ям едно и също повече от 2 седмици. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!